Ей, добър вечер! Понеделник вечер, предаването Питай Крис. Всеки понеделник, както знаеш, предаването се излъчва на живо тук във Facebook, в нашата Facebook страница, която е dasautoservice Facebook. Аз отделям от своето внимание във всеки понеделник, от своето време, за да ви обърна на вас цялото внимание. Ако имате въпроси, аз съм тук за вас, за да отговоря, да може да получите, ако разбира се съм компетентен по конкретния въпрос, мнение и съответно да вървим и да се развиваме заедно, да даваме супер много стойност на всички хора, които ни гледат, така че се надявам да сте ми подготвили много въпроси и тази вечер. 13-ти епизод, фаталният епизод, супер много хора се базикаха от минал епизод до този. Идва 13-ти епизод, то 13 е фаталното число, не знам си какво, не знам си що. Супер еуфория. 13-ти фатален епизод, ще видим как се получават нещата тази вечер. Така че надявам се да имаме супер много хора, супер много нова аудитория, хора, които да задават нови въпроси, които да вкарват различна гледна точка, различен интерес, хора, които да развиват формата. Ние влизаме в подготовка за събитието, както знаете, в събота е въркшопът за климатични системи. Събрахме се супер много хора, ще има различни хора и от не само от България, ще има хора, които пътуват супер много километри, за да дойдат на събитието, хора, които ценят безкрайно много ноу-хау, който получават, хора, които знаят, че няма откъде да вземат този ноу-хау и предпочитат да се приберат до родината, а пък ние пък винаги се радваме, когато има повод някой наш сънародник да се прибере в България. Радвам се, че ние сме повода. Този път имаме едно момче, което е от Лондон, имаме един пич, който е от Холандия, имаме хора от Германия, така че супер много се радвам, че има такива българи, супер много се радвам и благодаря за доверието, благодаря, че точно ние с екипа, това, което правим, ставаме тази причината, която е да се приберат толкова много хора, дори и само за въпросното събитие, така че нямам търпение за събота, буквално с екипа тази седмица, как се казва, няма ни се вярва, защото винаги преди събитие, подготовка, всичко е еуфория, дали ще се получат нещата, дали ще са така, както си представяме, както искаме. И ползвам отново момента, вчера направих един лайв, за да благодаря на всички хора, които без тях нямаше как да направим тези събития, които организираме, тотален бестселър, тотално едни събития, които за статистиката 20 години назад дори не мога да говорим, те не са събирали толкова хора и всички в автомобилния бранш казваха, хората не са готови, хората не вярват на такива неща и всякакви такива неща. Крис, не го прави, се провалиш, само си изгубиш времето и всички такива неща. И в крайна сметка, когато теглиме чертата, както този формат, така и събитията дават супер много на хората, които са готови да си вземат. И сега пътувахме с екипа насам, за да може да стартираме Питай Крис и това, което си говорихме, е нещо много интересно. Как едни хора, помежду другото, остават само 5 места. Преди малко обявих, че остават 6 места за събитието, но докато пътуваме, едното място вече се запази, вече се купи и точно това говорихме, че как едни хора
не им трябват напълняния, не им трябват допълнително бутане и така нататък. Хората просто действат, а пък от своя страна пък други хора вечно се чудат дали да предприемат това действие, дали да си купат билет, дали ще има достатъчно информация за тях, ама звънат по телефона на екипа 160 пъти, задават различни въпроси, дали ще намерят това, което искат, и в крайна сметка тези хора никога не предприемат действия. Тези хора никога не взимат това конкретно решение да си вземат билет, да променят нещо не само за себе си, нещо, което е за цялото им семейство. Защото супер много хора не осъзнават, че когато те са зле от това, което работят, неминуемо страдат и най-близките им, страда и тяхното семейство и всички, които зависят от тях. Така че, общо взето, супер много хора не си дават тази конкретна сметка. Говорим си с някакви хора на събитието, някакви хора, които вече са, които идват по събитията, но вече са в доста напреднала възраст към края на своята кариера. Познайте за какво съжаляват тези хора. Тези хора съжаляват единствено и само за нещата, които никога не са направили. За нещата, към които не са предприели действия, нещата, които е можело да променят не само тяхния живот, ами и живота на техните близки, хората, които обичат. И мен ми се струваше тази тема супер. Абе, как ти, ако имаш нужда от това събитие, нали, идваш, ако имаш нужда от конкретната тема, нали, идваш. И в крайна сметка това, което си говоря с хората от въркшопа, те казват, ами всеки, който искал е тук, всеки, който искал е предприял действие, всеки, който е извил по някаква форма желание, не е предприял действие, най-вероятно не предприема действие за всичките неща в неговия живот, не предприема действие към исканата работа, не предприема действие към това развитие, не предприема действие към жената, която си е харесал, не предприема действие към колегите си, не предприема действие към подобряване на екипа, не предприема действие към даването на стойност на клиентите, не предприема действие за почти нищо. Хората изключително много не действат, което ми е изключително странно. Повечето хора чакат възможността да отиде при тях, или те, ако отиват към възможността, чукат на нейната врата съвсем леко и плахко. И се чудят възможността защо не отваря. Истината е, че в същото време на опашката на възможността има едни хора, които чукат буквално ето така. И когато възможността все пак не отваря, това са хората, които продължават да чукат на нейната врата. И после има една група от хора, които казват, абе на тия някак си им провървя, някак си им се случиха нещата, защо стана така, пък на мене ми е толкова трудно и така нататък. Пич, ти си тропал на вратата на възможността по най-плахия начин. Какво очакваше да се случи, какви крайни резултати очакваше. Защото, приятели, каквото и да си говорим, в крайна сметка всяко наше действие постига конкретен резултат. Въпросът обаче е в повечето случаи, че доста често резултата се разминава от първоначалните наши очаквания. Тоест, очаквали сме да стигнем на място А, предприели сме конкретните действия, които са ни довели до съвсем различно място Б. Така че, общо взето, единственият съвет, който мога да дам, ползвам времето, за да се напълни залата, това е във всеки един епизод,
давам различни съвети към вас, хората, които те първа се конектват към формата, давам различни съвети за вас, нещо, което ви е полезно. Доста добър фидбек, т.е. обратна връзка идва към нас от тези няколко първоначални минути, така че общо взето винаги гледам да дам някакъв конкретен съвет. И моят съвет е, ако се чудите за нещо, ако се чудите дали е за вас, дали ще ви даде достатъчно стойност, единственото нещо, което може да ви даде конкретния отговор, е необходимите действия. Действията, които ще ви доведат до място, което искате да стигнете, а не просто дали да го направя, дали да не го направя, то сега времето ще е лошо, други ден ще е не знам си какво, трети ден ще е третото, петото и така си намираме постоянно едни оправдания, които влошават качеството ни на живот. Влошават качеството на живот на нашите близки, познати, приятели. Ако все още се чудиш пък за събитието в събота, единственото, което мога да ти препоръчам е чекни линка по-горе и заяви своето място още сега. И не се доверяй на моите думи, просто заяви своето място още сега. Ползвам времето, за да рефрешна добрия стар лаптоп, който ми помага в четенето на вашите въпроси, за да видим кой е казал първи добър вечер. Надявам се, че сте подготвили вашите въпроси. Тази вечер формата няма да е особено дълъг, няма да се отплесваме, да го правим по 2 часа плюс и така нататък, така че се надявам да имате конкретни въпроси, на които може да отговориме, въпроси, които дадат супер много стойност на хората, които ни гледат, на хората, които не се престрашават да зададат тези въпроси, така че задавайте смело въпроси. Така. Имаме вече някакви коментари. Сега ще ги отвориме да видим какво се случва тук. Опа, спираме звука. Така, да видим кой ни гледа първо. Така, Милен Георгиев казва здравей. Добър вечер, Милене. Георги Манчев, здравей, Крис и целият екип. Привет, Георги. Ще се видим на събитието в събота. Хора като Георги Манчев и още супер, супер много позитивни и развиващи се хора ще се видят на събитието в събота. Там се събираме едни хора, които много рядко можеш да срещнеш, да отбереш, да познаеш в типизираната среда. Така че, ако искаш да се срещнеш с едни хора, които се развиват, хора, които правят неща за себе си, хора, които след това остават в една затворена група, това е твоята възможност. Имаме само 5 билета, така че не се колебай, просто влез и заяви своето място още сега. Така. Така, имаме Велислав Николов, здравей, Крис. Стефан Костов, привет, Крис. Привет и на двамата. Димитър Апостолов, добър вечер. Добър вечер, Митаче. Така, да видим първия въпрос. Първия въпрос е от Милен. Така, айде, въпрос първи. Предполагам, си говорил за Long Life маслата, но и за тях, предполагам, интервала за смяна е 10 000 км. Не е като в Германия, Франция и другите западни държави. Така. Милена, допълнил своя въпрос в следващия коментар. Long Life маслата, по принцип, с друг модел, масен филтър ли са? Дали се ползват конкретно с друг
друг модел мастен филтър. Така, long wave маслата са нещо, което самата дума, ако вземем самата дума long life, тя заблуждава супер много хора. Това е един маркетингов инструмент. Инструмент, който повечето компании използват, за да могат дистрибутират някакъв продукт, да го обличат в някаква стойност, нещо, което да дава различна перспектива в главата на хората. Long life интервала е окей за държави, както ти спомена, съответно Германия, Франция, Италия, Австрия, Швейцария, държави, които първо че имат много добре изградена инфраструктура, която позволява на автомобилите съвсем спокойно да се движат между точка А и точка Б, и това, този интервал в пространството да е повече от нашите смешни 20, 50 до 100 км в града. Повечето големи градове в тези държави са направени така, че разстоянието от точка А до точка Б да е супер, супер широко, супер разтегливо в времеви и километри интервал. Така че общо взето с тази идея там може да се кара това масло. Тоест, какъв е процеса? Нека проследим Милен с теб процеса и с всички тук. И каква е идеята на цялото нещо и на целия Long Life? По-модерните двигатели и двигателите, които срещаме в днешно време, имат така наречените филтри за картерна вентилация, или ако тръгнем от по-далече, имат картерна вентилация. Картерната вентилация е, всъщност, ще взема една мостра. Добрата стара теджера. Така, ако приемем, че това е нашия двигател, той е една тенджера. На капака отгоре на нашия двигател имаме същата ето такава дупка. Имаме един филтър, който е вграден в този капак. Този филтър, да си представим, че тази тенджера е на котлона. И тук някакви хора си казват: Крис, в пълен шок съм, говориме за автомобили от два групата, тук някакви тенджери, Води Бачваров ли стана това предаване, какво става? Няма значение, приятели, абстрахирайте се от това нещо. Представяме си, че тази тенджера е на котлона. Или това е нашия двигател, който има температурни разлики, т.е. когато го запалите, той е студен и постепенно неговата температура се загрява. Това става от процеса на изгаряне, процеса на работа. Така, идеята на цялото нещо е, че когато карате на изключително кратки разстояния вашите двигатели, вашите автомобили, автомобилите на вашите клиенти и така нататък, какво се получава? Процесът на загряване стига до една определена точка, която е недостатъчна за изпаряване на конденс, който се получава. Откъде се получава този конденс? Слагаме тази тенджера на котлона. Тук е котлона отдолу, който постоянно загрява течността вътре. Това, което се образува на капака, когато го дигнем, е един конденс. Това нещо се получава и при вашия двигател. Ето тази дупчица тук и дупчицата в капака на вашия двигател е мястото, където изпарява конкретния конденс.
ако не трябваше да има такова нещо, нито в капака на тенджерата, нито пък в съответно в капака на двигателя, нямаше да има дупчица, която да изпарява въпросния конденс. Неспособността за изпарение на въпросния конденс е нещото, което всъщност разрежда маслото. И тук вкарваме още един елемент в цялата система. Вкарваме ето тази чаша вода. Да си представим, че ние пътуваме прекалено малко от точка А до точка Б. Тоест, имаме неспособност този двигател да загрее в работна температура, в температура, в която има способност да изпари конкретния конденс. Гасиме нашия двигател, спокойно слизаме от превозното средство и отиваме, примерно, към нашата работа. Какво се случва реално в двигателя? Все едно с това гасене сипваме тази чаша вода в нашето масло и постоянно това е един процес. Един процес, в който ние постоянно си доливаме някакво количество вода, постоянно си доливаме някакво количество вода, постоянно си доливаме някакво количество вода и това в период от смяна до смяна. Проблема тук е, че повечето хора не осъзнават дори този феномен, този природен и физически закон, който се образува в във всеки съд, двигателът е един съд, във всеки съд, в който има долнище, процес, който загрява съда, течност, която е вътре, и капак, който затваря цялото нещо. И повечето хора не си дават тази елементарна сметка. Повечето хора се опитват да копират интервалите, които са дадени за други пазари. Повечето хора не гледат какво пише в сайтовете на производителите, не гледат какво пише като препоръки, доверяват се на някакви хора, които да си кажем честно, някакви хора, които хич не им пука дали твоята кола ще е здрава, хич не им пука дали ти ще имаш допълнителни разходи след това, дали ще ти се чупи мотора, дали няма ти се чупи мотора и така нататък. И копират интервала и искат, бати, акото аз тук имам 30 000 км и ще ползвам това масло, защото то е long life и ще спестиме едни 200, 300, 500, 1000 лева, 2000 лева се тая, един мотор струва много повече от 2000 лева, една работа по ремонта на мотора струва много повече от 2000 лева. Ще спестим тези пари, без значение колко са, и ще ги ползваме за нещо друго. Въпросът е, че другото нещо е ремонт на мотора след това и супер много хора се учудват, като им се счупи мотора, супер много хора се учудват, когато мотора се отвори и има износени компоненти. И какво се получава тук? Тук хората автоматично започват да обвиняват производителя и си казват, бати, тъпите коли, бати, ментарските сглобки, какво се случва тук и така нататък. Вътрешният диалог и диалог, който излиза навънка, е супер ясен. И общо взето, когато теглиме чертата, всъщност не са виновни производителите, не са виновни хората, които са поддържали автомобилите, виновни са единствено и само клиентите, които се опитват да спестят от най-елементарните неща за един автомобил, това е неговата поддръжка, неговите консумативи. Както знаем, във всяка една машина, във всеки един
елемент, в който има движение, има и едни инженери, които са го сгубили и са изчислили за какъв интервал би трябвало да се поддържа. И съответно има едни инженери, които след като са дали фиксирания интервал за конкретната държава, за която се произвежда конкретната машина, агрегат и така нататък, без значение автомобил ли е, какво ще е, те казват това основния интервал. Да, обаче тук идва и един проблем. Един екип, който е екипа по селс. Тоест, те се опитват да... Приятели, помежду другото, супер много ви поздравявам, как успявате аз да съм лайв, да мога да задавате тук въпроси и вие додето гледате да ми пишете на лично съобщение, своите въпроси. Няма как да ги видя на личния си профил и да ви отговоря тук в лайфа, така че задавайте си въпросите тук. И има едни хора, които едни човечета, които са селс човечета и те казват, да, ама нашата стратегия е, че този продукт ще се продава в още примерно 10 държави. И казват на инженерите, ние ще ги продаваме в тази държава. И инженерите пък дават задача на отдели, които се занимават с проучване, т.е. с статистики, какво се случва в конкретната среда, какви са условията на замърсеност, запрашеност, интервали на шофиране и така нататък, ако е за автомобил, ако е за машина, която е строителна, примерно, какви са натоварванията и така нататък. И това, което се получава, когато дойде тази дата към тях, те сядат и правят нови изчисления. Изчисления, които са за конкретната среда, в която се употребява конкретния агрегат. Без значение, автомобил ли е, строителна техника ли е, кораб ли е, самолет ли е и така нататък. И тогава интервалите за поддръжка могат да се дигнат или да се занижат. Както става и в България, в момента Volkswagen си рекламират изцяло и единствено само Long Life 4 маслата и съответно за Long Life 3 супер много са занижили всички материали, които имаха, така че това, което можеше да се намери до преди известно време на сайта им, беше една таблица, в която всеки собственик на автомобил можеше да посочи, че колата се намира примерно в България и там да види съответно какъв е интервала за конкретната държава. За България интервалът беше 10 000 км. Имал съм супер много спорове с клиенти, дори изобщо не спорех в този вариант, просто отваряхме между другото, супер забавно ми е човека, който ми пишеше, зададе въпроса си тук и някакъв друг човек след него пък отново задава, само да мютна нещата и отново си задават въпросите на личния профил. Хора, някак да ви отговоря на личния профил. Общо взето нещата са такива. Директно отварях Volkswagen.de, там имаше цялата таблица и директно показвах. Питах клиентите, твоите кола къде се намира, къде се експлоатира и то се получаваше една така забавна ситуация, в която така България. Викам, значи избираме тук България и той казва, да, избираме тук България. И избираме България, нали, и се гледа, сравнява се. Те бяха всички, които сте виждали конкретните таблици и конкретната форма, те бяха от едната страна основната държава, за която се произвеждат тези автомобили, т.е. Германия, и от другата страна сравнение с България, която
която беше с 20 000 разлика в интервалите. Така че нивото на запрашеност тук, нивото на километри, в които се употребяват автомобилите между точка А и точка Б, най-вероятно някой според маркетинг датата, която е постъпила към него, е седнал и е сметнал, че 10 000 км са достатъчно за конкретния агрегат и съответно това нещо пък е подкрепено с достатъчно факти, които само когато карате 10 000 км може да извадите вашия въздушен филтър и да видите за какво точно става въпрос. Когато го видите с очите си, дори сами ще искате да сменяте вашите масла много по-рано от интервала от 10 000. Следващото нещо, ако това не ви е достатъчно убедително, просто извадете филтъра на купето, вижте какво се случва с него. Филтър, който доста често го показваме на клиентите и те осъзнават всъщност какъв въздух дишат те, какъв въздух дишат хората, които обичат, хората, които се возят на ежедневна база в автомобилите. И сами си представете какво се случва пък с маслото на този автомобил. Надявам се, че този отговор е бил достатъчно обширен за теб. Ако имаш още някакви въпроси, Милене, задай ги, за да може да оборваме тази информация и повече хора да разберат, че всъщност интервал от 30 000 км за България е пълно убийство за техния автомобил. И това нещо не съм го измислил аз, това нещо са официални статистики. Всеки може да си направи собствен ресърч в интернет, да види колко всъщност е процента на нащупените мотори, колко е процента на хората, които се оплакват от това, че са карали техните автомобили по 30 000 км, те, когато са били нови, не са имали проблеми, но в малко по-високите километри, съответно, проблемите си проличават. Износванията, дефектите, нещата, които хората констатират в последствие. Така че, общо взето, това е ресърч. Над 80% от този ресърч ми показва, че няма доволни хора, които употребяват автомобилите си с интервали от 30 000 км и съответно някой да застане да каже: аз си употребявам автомобила от чисто нов на 30 000 км, супер доволен съм от този интервал от 30 000 км и ще продължавам да си го сменям. Моят автомобил е вече на 10 години и не се е чупил нито един път мотора. Няма такова нещо. Няма един такъв човек, който да застане и да каже: това е моят автомобил, аз го имам от чисто нов, сменям на всеки 30 000 км в България каран изключително автомобила, сменям масло на 30 000 км и мотора ми е здрав. Нито един път не съм правил ремонт. Такъв човек все още не съм срещнал, така че общо взето, ако искате да имате, това е само ако искате с това предусловие, да имате здрав автомобил, здрав двигател, просто не пестете от най-елементарните консумативи. Ако ви се струват консумативите на един автомобил скъпи, този автомобил не е за вас. Ако ви се струват консумативите на един автомобил скъпи, този автомобил не е за вас. Това е максима, която когато си закупувате автомобил, първото нещо, което трябва да проверите, е колко струват неговите консумативи. Ако те ви се струват твърде скъпи, моят съвет е дори отидете на следващото ниво, проверете колко струват оригинални тези консумативи. И ако те ви струват твърде скъпи, най-вероятно поддръжката на тази кола не е за вас. Така че общо взето тръгнете от най-долното ниво, което е консумативи. Така, надявам се, че
съм бил достатъчно полезен и да преминем на, надолу, да видим. Така. Георги пита, здравей, добър двигател ли е тройка дизел 239 клония? Съпоставям с другите Volkswagen по поддържане, разходи, ресурс и други. Георги, това, което мога да ти кажа, тройка TDI по принцип е създаден с идеята да е максимално бюджетен и достатъчно силен като двигател да тегли голяма гама от купета и съответно да се конфигурира с много и наброй различни видове кутии, които да предават задвижването от него и така нататък. Тройка TDI в основата си е направен така, че да служи на потребителите. Той е двигател, който последва идеята след това на 6-цилиндровия мотор 2.5 TDI. Съответно, видяхме след това една версия, която беше 2.7, супер несполучлива и съответно се пусна 3000 TDI. Това беше първоначалната идея и на 2.5 мотора, който се оказа до някъде със своите проблеми, така че общо взето първите поколения на 3 TDI, които са 224 коня, съответно те вече доста устаряха, почваме да виждаме някои проблеми, които виждахме при 2.5 TDI, почваме да виждаме тази измореност, тези неща, които са нормални за времето, този белег от поддръжката на 30 000 км и така нататък. Така че, общо взето, дали е надежден, достатъчно надежден е, за да се слага в широка гама автомобили с широка вместимост на перифериите и така нататък. Достатъчно надежден е, за да може изключително много потребителите да разчитат на него и повече този мотор страда от това, че няма кой да се погрижи адекватно за него, че през доста хора минава през годините, повечето от тях не знаят точно как трябва да се поддържа правилно и оттам вече се наслагват едни неща, които водят до крайния резултат, който наблюдаваме в днешни дни, но пък ако трябва да съпоставим т.е. инвестицията, която се прави в този мотор, дали е рентабилна и така нататък, ако зависи всичко относително. Истината е, че всичко е относително. Зависи дали конкретния мотор, конкретния клиент иска да поддържа 3 TDI или иска да поддържа 2 TDI или пък иска да поддържа съответно 2 TFSI и така нататък. Това всичко е според конкретния клиент, защото колите са... Всяка кола е добра за себе си. Всеки двигател е добър за себе си. Просто трябва да се види какви са нуждите на крайния потребител, дали разхода, който създава на годишна база, го удовлетворява и така нататък. Това, което правим с екипа в момента е всеки един модел със съответните вариации, т.е. различните мотори. Например, ако хванеме едно Q5, то може да се види примерно с двойка TFSI, може да се види с двойка TDI, може да се види с тройка дизел, може да се види с 3.2 бензин и така нататък. Може да се види както с Tiptronic, така с S-Tronic, може да се види с ръчна кутия. Това, което правим с екипа в момента, е за всеки един такъв модел, за всяка една вариация. Правим едни таблици, в които всеки един потребител
и всеки един човек, който иска да си купи конкретен автомобил, може да влезе в нашия сайт и съответно да си направи тази справка колко ще му излиза приблизително на годишна база конкретния автомобил. Какво да очаква, какви са неговите проблеми, какви са типизираните неща, които по принцип се повреждат и струват пари на крайния потребител и така нататък. Общо взето, в момента правим едно такова нещо с екипа, за да може всеки един да може да си пресметне така на прима виста за какво точно става въпрос с конкретния автомобил. И така, общо взето, като разход, ако го съпоставяме с двойка TDI, ами двойка TDI харчи естествено с 4 цилиндъра по-малко. Ако го съпоставяме с двойка TFSI, еми едното харчи бензин, другото харчи дизел, горе-долу се поизравняват нещата. Така че общо взето няма как да се сравнат различните платформи. Важното е какво на теб ти създава удоволствие и съответно на какво се кефиш най-много. Така, надявам се, че съм отговорил правилно на твоя въпрос и съм ти дал стойност. Напомням, задавайте вашите въпроси, задавайте въпросите, които ви вълнуват към конкретния момент. Аз съм тук за вас. Имаме още малко време, за да разискаме конкретни казуси и въпроси, в които вие ще намерите вашата стойност. Така, Йордан. Здравей, Крис. При Audi A8 D3 Long има странно скърцане сутрин, все едно амортисьорите скърцат, докато мине 10 км. После спира. Директно ти дам ноу-хау, който ние имаме в годините за тези платформи. Това, което мога да ти кажа е намери адекватен човек, Йордане, който да чекне какво се случва с две точки на твоето окачване, на твоето предно окачване. Едната точка е горните тампони на носачите. Другата точка е отзад. Всъщност няма какво дори да го обяснявам визуално. Отваряме директно учебника за ходова част при ВА групата. И директно може да го кажем какво се случва. Имаме точно такова окачване. Вътре са описани много такива казуси. Така, ако погледнем тук, едното място, което е проблемно, са ето тези тампони на горните носачи. Тук имаме на страна по 2 броя, съответно от другата страна имаме още 2 броя. Само да видя тук колко ясно може да се види това нещо. Така, да. И ето тук, отдолу. Ето тук. Тук имаме всъщност задни носачи. Имаме предни носачи, имаме и задни носачи. В задните носачи, в краен към моста, имаме също тампони. Тампони, които с времето се износват и започват да предизвикват това скърцане. Просто намери адекватен човек. Човек, който може да чекне тези тампони, да види какво е тяхното състояние, какво е тяхното износване. Дали оттам идва скърцането, но 99,9% симптомите, които описваш, са от тези няколко точки, които ти описах. А пък, ако сте се заинтересували, още проблеми съм описал тук. Още различни казуси. Това е учебника от предното събитие. Разискахме супер много казуси там. Общо взето всеки взе по нещо. Така че,
ако имаш някакви неизвестни, ако се занимаваш на ежедневна база с ремонта, диагностиката на този вид окачвания и на всички от два групата, можеш да вземеш конкретния учебник още сега. Той е за хора като теб. Така. Продължаваме към следващия въпрос. Митко пита: добър вечер, Крис. Привет, Митак. Първо, живи и здрави да сте ти и целият ви екип. Благодаря, Митаче. Всички да сме добре. Когато всички сме добре, нещата вървят. И ето тук идва парадокса. Как едни хора супер много се радват на мен, на екипа, на нещата, които правиме, и в другата половина има някакви хора, дето казват: вие са нищо не стате, бати букуците сте, само бирате хората, нищо не е, нищо не им давате, кръвопийци и така нататък. И всъщност живота е полярности. Като се загледаме, плюс и минус, черно и бяло, ин и ян, общо взето, топло и студено, така че не позволявайте на шумовете да заглушават вашия вътрешен глас. Така, продължаваме с... Така, интересуваме мнението ти за А3 Sportback, двойка TDI 140 коня, BMM, 2007 година. Надежден ли е мотора, като цяло скъпа ли е поддръжката на такава кола? Благодаря. Ми так, това, което мога да ти дам директно, е, че този мотор е двойка TDI. Той все още е помпа дю за технологията. Те си имат своите проблеми, така че общо взето, отново, както съветвам във всеки един епизод, намери преди покупката на тази кола някой, на който може да имаш доверие. Някой сервиз, на който всъщност можеш да се довериш. Сервиз, който ще ти направи този първоначален преглед преди покупката на автомобила. Така че общо взето, някой, който е достатъчно адекватен, някой запознат с проблемите на тези автомобили. Дали са скъпи за поддръжка, тези автомобили остаряха доста, така че поддръжката им падна значително много. Мисля, че това, което дадох като съвет малко по-рано, провери всъщност колко струва поддръжката на един такъв автомобил. Най-базовите неща, неговите консумативи, т.е. нещата, които са масло, филтри и така нататък. Виж колко струват тези неща, виж дали те притесняват като цена, и ако не те притесняват, това е избора на твой автомобил. Ако пък те притеснат, се насочи към нещо друго, нещо с по-евтина поддръжка. Така. Петио. Крис на Passat B8, двойка TDI, CRLB. Код. Навсякъде чета различни мнения за интервала за смяна на гренажно задвижване. Ти какво смяташ по въпроса? Всъщност, мястото за четене на интервала е само едно. Отваря жабката на твоя Passat B8, отваряш жабката и там вадиш сервизната книжка, ако, разбира се, твой автомобил разполага с такава. Ако не си написал коя година е, твоето превозно средство, но ако не разполага с такава и тя е дигитална, знаете, след 2015 година книжките вече преминават към дигитален вариант, отиваш в най-близкото до теб представителство и молиш да ти разпечатат цялата дигитална история на хартиен носител. Там пише всичко, което те интересува. Там пишат
какви са интервалите за смяна и така нататък. На конкретния мотор мога да ти кажа какъв е интервала. Интервала е между 180 и 210 000 км. От какво зависи този интервал? Този интервал зависи от семеринга на коляновия вал, който доста често протича много преди 210 000 км. Съответно, почва да къпе ремъчното задвижване в масло, а както знаем, когато накиснем една гума в масло, тя почва да се развлачва, разтегля и не е вече ефективна. Така че повредата на мотора и риска от нея се увеличава много повече. Другото нещо, което е като интервал, това е времевия интервал. Както казах, между 180 и 210 000 км или 4 години от вкарване в експлоатация на въпросния автомобил, което първо настъпи. Този интервал всъщност не е нещо ново. Този интервал сме го наблюдавали при по-старите платформи, съответно предишните предходни версии на мотора, така че този интервал си върви от време оно, деца вика, и това е за оригинални консумативи. Ако ползвате алтернативни варианти на ремъци, обикновено този интервал значително пада, така че общо взето това е интервала за смяна. Надявам се, че съм ти отговорил. Така, Явор Стоянов, добър вечер, привет, Яворе. Иван С. Яко С. Супер. Каквото и да значи този коментар. Явор Стоянов. Така, здравей, Крис. Може ли да разискаш за... Така. Така, моли да разясниш за известния проблем на тройка TFSI 290 коня относно разхода на масло. На какво точно се дължи и постоянният разход на масло може ли да навреди на двигателя? Благодаря. Истината, Яворе, е, че този първо няма как всеки един мотор, който се цели вървене от него, който се цели да е максималното за тази периферия, за тази сглобка и така нататък, се остават така наречените луфтове. Луфтове, които са причината за последващо харчене на конкретното масло. Луфтове, които когато се сгреят подвижните части в конкретния двигател и по-точно буталната група, те се разширяват. Както знаеш, всеки един метал претърпява разширяване, когато се загрее до определена за него температура. Така че след като се уберат тези луфтове, мотора остава да функционира достатъчно правилно и не се чупи. За да го има това нещо, наблюдаваме не само при този мотор, ами и при всички други по-големи мотори и съответно с повече коне, повече мощност и повече въртящ момент и така нататък. Говорим за бензиновите мотори, те харчат масло. Ако те притеснява това, че доливаш някакво масло на определени километри, по-скоро си вземи тройка дизел. Този мотор си харчи както в най-старата му версия, така и в най-новата му версия. Той постоянно харчи и то не харчи някакви количества, които да те главозамайват. Той си харчи някакви определени грамажи, т.е. ти можеш да засечеш, сега си сменяш маслото, след 10 000 км пак е за смяна. Този интервал между 0 и 10 000 км маслото харчи, двигателът е изхарчил масло примерно 100 грама, 200 грама и така нататък. И този интервал всеки път е еднакъв, така че общо взето не мисля, че това е чак такъв голям проблем, колкото го описваш и така нататък.
Така че имаме супер много клиенти с различните поколения на този мотор. Хората си знаят, когато сменят маслото, и винаги си взимат 1 литър в повече. Така че, общо взето, не намирам някакъв така. Фейзи казва: привет, искам да попитам за скоростната кутия на Golf 5.1.6 102 коня. След включване на пета скорост и пускане на съединителя, лоста върви на свободна. Каква може да е причината и тежък ли е много ремонта и въобще ремонтирали се скоростната кутия? Това, което мога да чекнеш, е ремонтните комплекти, които има за въпросната кутия. Така. Продължаваме надолу, тъй като нямаме много време. Така, Али казва: здравей, Крис. А на какво може да се дължи след продължително изкачване по завой с 3-4 човека и започва да тресе, като върна гъста, спира A6, 4F, 3D. Предполагам, че автомат въпросния автомобил. Това, което може да чекнеш, е какви са наляганията в торк конвертора при високи натоварвания. Това нещо си има процедура. Процедурата е описана в техническите ръководства. Така че най-вероятно ще се окаже там проблемът ти. Така. Стефан Костов, прескочи ми въпроса. Не съм ти прескачал въпроса, просто аз виждам една поредица, малко по-различна от вашата поредица, така че общо взето не прескачам никакви въпроси, дори и неудобните въпроси, както казва, както казваше някакъв човек. Вие не ми отговорихте на въпроса, сигурно е бил неудобен. Читам въпроса и той е: Крис, на Golf 5.1.6 TDI, как мога да му смена нитовете на диференциала? Кое е неудобното въпрос ти, бе, човек? Така. Йордан Тодоров, благодаря, Крис. За отпред бях сигурен, че е от тях, но за отзад не бях сигурен откъде идва. Това най-вероятно става въпрос за укачването на аусмицата. В задната част първо правете проблемите отпред и вижте дали все още има проблеми, които чуваш отзад. Тъй като укачванията на ва групата отзад са изключително здрави. Така че по-скоро не рубете отзад, преди да сте оправили отпред. Това му ти дам директно като съвет. Така. Станислав Костов. Така. Добре. Само да рефрешнем, че нещо му се загубил. Тук половината въпрос. Така. Фейсбук. Станислав Комитов, всъщност, здравей, каква е разликата между 7 S-Tronic, предполагам 7 степен, 0CK и 0.5K конструктивно и като обслужване? Всъщност всички разлики между кутиите са описани в учебника. Не случайно това е единствен учебник за DSG и S-Tronic кутии. Като гледам въпросите прекалено технически, което значи, че не го задаваш от страната на потребител. Така че силно бих ти препоръчал да чекнеш този учебник и да видиш всъщност какви са разликите между кутиите, поколенията, защото тук влизаме в една тема, която мога да обясна, тема,
която обясняваме всъщност в цяло събитие, събитието за поддръжка и ремонт на скоростните кутии от типа DSG S-Tronic. Опитвам се да ти приложа един линк, който ще ти е много полезен, само да видя дали така. Да, колегите тук ти приложиха директно линка към учебника. Само да видя дали ще мога да ти бъда полезен с още нещо. Една таблица, която всъщност ще ти отговори на въпроса. Както доста често обичам да казвам, приятели, супер лесно е, просто чекнете Google. Там има информация за въпросите, най-малко каква е разликата между определените агрегати, и общо взето тук конкретната разлика е повече в предаването на задвижването към задния мост. Ако трябва да съм конкретен и ако трябва да ти отговоря на въпроса и да не съм те оставил с чувството за това, че не съм отговорил на въпроса. Така че общо взето това е предаването на движението. Това е основната разлика, но като цяло различните години на пускане в експлоатация на S-Tronic като технология води след себе си различни промени, които няма как да се идентифицират, ако тази кутия не е с различен код. И както е примерно 0B5, така примерно става 0BT, 0BK и така нататък. Това са различни вариации. Съответно, вариациите се определят и в годините на автомобила. И така това е една поредица, която може да разискаме за супер много време, с което към конкретния момент не разполагаме, време и материал, който разискваме в въркшопа за ремонт и поддръжка на DSG и S-Tronic кутии. Материал, който разискваме до някъде за по-първите поколения на S-Tronic в учебника за DSG, така че общо взето, само секунда да видя всъщност дали ще мога да ти бъда полезен. Всъщност няма да губя времето на всички. Това, което мога да посъветвам е да чекнеш и да видиш всъщност коя кутия заменя 0CK, какви са разликите с нормалната кутия 0BK примерно и 0B5. Виж каква е разликата с 0B5. 0B5 е основната кутия, на която е изградено всичко. Основната кутия, която тества технологията, съответно я взимат и я пренасят в други технологии, така че 0CK е вече кутия, която е доста подобрена от първоначалния вид, кутия, която е с различно предаване на задвижването. Няма нищо общо с базата. Така че общо взето има супер много изписан материал по въпроса. Така, няма да губя времето на всички. Така, да видим кой е следващия въпрос. Така, Стефан казва: Привет, Крис! Търся съвет как да подходя при следния проблем. Това е въпроса на Стефан, който уж бях пропуснал. Автомобила е Audi A6 C6 тройка TDI 239 коня 2010 година. Светна ми чека и отидох да я закачат на тестер да се види от какво е. Излезе EGR и съответно филтъра за твърди частици. Изчистиха ми грешките с идеята, че вероятно ще светне пак, но вече 300 км по-късно не е светнало нищо. Та въпросът ми е, трябва ли да се гледа EGR-а, съответно чисти, смени или е възможно да е било нещо моментно, което не е задължително да е счупено или
изчакам да светне, пък ако проблема си стои и тогава да се предприеме нещо. Така, как най-правилно да постъпя? Истината е, че супер много хора свързват грешките, които са свързани с EGR, с проблем в EGR-а. Специфичното за този мотор и моторите от поколението 3 TDI е, че те почти никога нямат проблем конкретно с EGR-а. Те имат проблеми с периферии, които не работят. Дали е дросовата клапа, дали от някъде смуче въздух, най-често се оказва, че просто смуче въздух от някъде. Най-често нещо е по вихровите клапи, някой е правил нещо, не е сменил гарнитурите, почва се едно смучене на въздух и забива EGR системата. Грешка, тъй като това са единствените чекове, които може да направи на системата, така че общо взето следващото ниво на този чек е когато почне изключително много да пада налягането в смукателната система, тогава съответно се намесва и MAP сензора, който казва, че имаме прекалено ниско или високо налягане, зависи какво се случва, така че ако имате проблем отново с тази грешка, съответно това, което ви съветвам да направите е да надуете първо системата и да видите, да чекнете всички компоненти като вихрови клапи, като да прекъсна интернет връзката, компоненти, които всъщност могат да спъват работата. Защо? Защото EGR е записан в комбинация с филтъра за твърди частици. Тоест имало е проблем по системата, по горивната система и по-конкретно по системата, която образува горивната смес, т.е. сместа между гориво и въздух. И съответно двата елемента, които реагират, са EGR-а, който трябва да направи конкретни подобрения по тази смес, и филтъра за твърди частици, който пък е изхода на това, което се случва в цилиндрите. Опитвам се да обяснявам нещата максимално просто, защото има доста коментари, в които някои хора казват, че говоря на прекалено неразбираем език и те не могат да разберат нищо. Така че надявам се, че съм бил полезен в този... Между другото ми е изключително трудно да говоря в някакъв такъв по-разбираем, по-елементарен език, така че това е огромно предизвикателство за мен. Така, Митко казва, благодаря ти за изчерпателния отговор. Радвам се, че съм бил полезен и так. Така. Краси, здравей, кога трябва да се смени маслото на скоростната кутия на Audi A6 4F? Предполагам, че говориш за Tiptronic, интервала на Tiptronic е на всеки 120 000 км. Това, което ти препоръчвам, е изключително и само избора към оригинални консумативи. Така. Добре. Краси е допълнил, че е тройката и 233 коня. Така, Цветомир казва, здравей Крис, какво мислиш по въпроса за сервизите да специализират една марка или, както масово се среща, да приемат всички марки за ремонт? Извинявам се, ако въпросът е малко, така да се каже, смешен. Цветомир, няма смешни въпроси. Има въпроси, които не се задават и съответно не получават отговори. Всъщност, това е една тема, която засегнахме на последния workshop с хората, които участват там, хората, които се опитват да се подобряват постоянно. Както знаете, на нашите събития, с изключение на предстоящото, имаме
две части. Едната част е по подобряване на майндсета на конкретния механик, т.е. неговото мислене. И втората част е чисто техническата, т.е. преминаваме през две нива. Нивата на стратегия и след това нивото на якото бачкане. Бачкането с железата, бачкането, което всички сме изключително добри или пък не в това. В първата част говорихме точно за това. Как когато се съсредоточиш в една марка автомобили, ти ставаш експерт. Т.е. трупаш това ниво на експертност. Когато се съсредоточаваш обаче върху много марки автомобили, ти постоянно се разтвояваш на някъде, разтрояваш, разчетвъртояваш и така нататък. Ти си тази кружка, която разпръсква светлината навсякъде, а когато се съсредоточиш върху една конкретна марка автомобили, ти ставаш този лазер, който се фокусира в една точка, този лазер, който трупа нивото на експертност. И супер много хора не могат да разберат това нещо. Супер много хора си имат техните ограничаващи вярванията, в които те си мислят, че ако не работят всичките автомобили, те ще останат без работа, техният екип няма да може да работи при тях, за тях и така нататък, няма да има с какво си нахранат семейства, да трябва да затворят конкретните сервизи и така нататък. Истината е, че това, което пропускат повечето хора в България, е да погледнат какво се случва всъщност на големите пазари. Пазарите, които много отдавна са измислили топлата вода. И повечето сервизи там специализират в една марка. Без значение дали ще е BMW Group, т.е. BMW, Rolls-Royce, Mini Cooper и така нататък. Без значение дали ще е Mercedes Group, което са, примерно, Mercedes, Smart, там еди кое си. Без значение дали ще е Volkswagen Group, които са, примерно, Audi, Volkswagen, сега Skoda, дъра. И повечето хора специализират в конкретни ниши. Там също има сервизи, които приемат всички автомобили. Въпросът обаче там каква е стратегията. Тук е финния момент, който супер много хора пропускат. Обикновено тези сервизи, които приемат супер много марки автомобили, те са големи сервизи. И какво се случва? Те също са разделени на сектори. Тоест, ако приемеме, че влиза Renault, там обикновено има специалисти, които се фокусират само върху Renault. Ако приемеме, че влиза Mercedes, те разполагат с специалисти, които са специализирани в Mercedes. И общо взето така се разделя пак от фунията, която влизат всичките автомобили, всичките марки, приемчиците след това разделят по конкретните специалисти в екипа, които работят пък с конкретните марки и така. Всъщност хората, които работят вътре в сервизите, те работят с една марка автомобили и колегите им просто до тях по съседство се специализират с различни марки автомобили. Така че общо взето този елемент се пропуска и тук това, което се получава, е, че събират се двама-трима в екип и се почва и се опитват да са тези джедаи, които ще взимат цялата работа, всичките марки, всичките модели на света и буквално ще ремонтират всичко и ще знаят всичко и в един момент това, което се получава обаче, е, че те прегряват. Прегряват, защото няма как да решат всички проблеми на света, няма как да знаят типизираните проблеми за всички марки автомобили, няма как да поддържат диагностики за всички марки автомобили и в крайен момент те теглят чертата и казват, всъщност не си заслужава. Ние се чуваме от работа и всъщност няма резултат от това нещо. И общо взето повечето хора не си правят тази конкретна сметка. Повечето хора се опитват да специализират в... Тоест, ако трябва да прилича
нагледно, с прост пример, повечето хора се опитват да са зъболекари, лекари, строители, работници в магазин, работници на бензиностанция, автомонтьори, автомеханици, кажи някаква професия. Учители. И всякакви. И това всичко, тези всичките професии да ги съберат на едно място. Място, което след това да събират супер много хора, които са с интереси към тия неща. И другото нещо, което е, се опитват буквално да работят с всички групи от клиенти, което е невъзможно. И така се трупа. Тогава клиентите никога не са доволни, защото сервиза не знае на кого служи. Тоест, на хората, които карат по-обикновен клас автомобили, на хората, които карат среден клас автомобили, на хората, които карат най-скъпия клас автомобили. Хората обикновено не знаят на кого служат и те се отнасят еднакво и с човека, който кара супер обикновен автомобил и с човека, който кара супер мега луксозния автомобил. И тогава няма разделение и съответно обикновено единия почва да отпада. Тоест това, което се случва е примерно, че човека, който кара супер скъпи автомобил, си казва, ами аз не съм за тук, защото истината е, че реално погледнато аз тук не намирам това, което търся. И така, другото нещо, което е супер силно, помежду другото, това е информация, която е само за хората на въркшопите, това е информация, която обсъждаме в групата. Другото, което е, че хората обичаме хора, които са подобни на нас и търсиме постоянно такива хора. И какво общо има тук с сервиза? Ами, например, ще дам един супер елементарен пример. Пример, в който представяме си, че ние се идентифицираме с модела, който караме. Тоест, ние сме едно Audi. Ходиме всеки път в този сервиз и ние не сме Иван, примерно, ние сме Audi. И влизаме в конкретния сервиз и там виждаме, там в този сервиз правят всякакви марки. И там виждаме всъщност Mercedes, там виждаме Peugeot, там виждаме Renault, Citroën и така нататък. И има едно такова чувство, че абе, за тука съм, ама някакси не съм си на мястото. Докато мозъка ни работи и постоянно търси своите. Тоест, ако ти не си сред своите, както знаем добре от житейския си опит, ако не си сред своите, постоянно нещо ти липсва, търсиш друга компания, търсиш други приятели, познати, семейство и така нататък. Семейство не можеш да го смениш, всъщност. Да се опитваш постоянно да си търсиш своите. И това, което се получава рано или късно, ти попадаш по желание или не в друг сервиз. Сервиз, който всъщност има от своите, от твоите хора, които са Audi, коли, които са Audi, Volkswagen и така нататък. Коли, които са съвместни вече. Тоест ти си караш автомобила в този сервиз и ти се оглеждаш и виждаш, че всички са себеподобни. Тоест, ти вече не си в гората, където около тебе летят маймуни и ти си единственият човек и си викаш, абе, те приличат на мене и те са с четири крака, ама не са съвсем като мене и не мога да си говоря с тях. И така, общо взето, когато се разпръскваме в различните марки, всъщност не знаем колко губим. Всъщност мога да говоря по този въпрос супер много,
с конкретни факти, но това не е формата, който го предразполага. Така че, Цветомире, надявам се, че съм ти дал стойност и съм ти отговорил на въпроса. Така. Така, Стоян, или по-точно Явор Стоянов, който се е кръстил във Facebook Стоянов Явор. Благодаря за отговора. Винаги си купувам още няколко литра. Но за 10 000 км 3 литра. Ножко ми се вижда. Виж каква марка масло ползваш, т.е. какво менте масло ползваш и най-вероятно там ще ти се окаже проблема. Така. Милен. Здравей, Крис, можеш ли да кажеш кой е най-здравия мотор на A3 дизел до 2004 година? Най-здравия за мен най-вероятно не е най-здравия за теб и най-здравия за теб и мен не е най-здравия за твоето съседче, другарче и така нататък. Така че виж ти от какво имаш нужда и според твоите нужди напасни това, което търсиш. Така че общо взето най-здравия е пазения. Ако трябва така да ти отговоря. Така, Краси, казва здравей, Крис. Май моя въпрос го прескочи. Не съм, просто не съм стигнал до него. Така. Всъщност, след това виждам, че си ми благодарил за... Благодаря ти за точен и ясен отговор. Просто въпросите при мен са малко по-различно подредени, така че имайте търпение в отговора. Така, и радвам се, че все пак съм ти отговорил на въпроса. Така. Здравей, Крис, казва Иван. Привет, Иване. Audi A4 B7 двойка TFCI. Работи доста шумно. От много сервизи ми казаха, че било нормално. Чекнете какво се случва с верижното задвижване. Този мотор е с ремешно задвижване, но отзад на вала всъщност има верига, която свързва двата вала. Доста често има проблем с обтегачите или пък вариаторното колело. Чекнете какво се случва с тези неща и най-вероятно ще приспите този шум. Така. Така, Иво Иван. Крис, добър вечер. Възнамерявам. Така, Иво Иван, да. Тук екипа. Така я погледнаха. Възнамерявам да си купя Audi A6 Allroad 2007 година, тройка TDI. Оригинално ABT изпълнение с въздушно укачване. Само една скоба да сложа. Allroad е винаги с въздушно укачване. Така. Така че няма защо да го отбелязваш. Твърдението е за под 200 000 км и пълна сервизна история от Германия. Мисля да докарам в твоя сервиз за диагностика. Би ли споделил доколко може да се разбере състоянието на едно въздушно укачване и две дюзи и турбо при диагностиката. Какъв съвет би дал относно покупката? Возих се в колата, впечатляваща е. Това, което мога ти кажа директно е, ако са ти ориентир 200 000 км, тотално това не е твоята кола. В смисъл, тази кола реално почти няма как да е на 200 000 км. Общо взето пък твърденията на някой. В смисъл, 200 000 км в Германия, можеш да я чекнеш в Германия, в представителството, в което казва, че тази кола е на 200 000 км. Сигурен съм, че статистиката и информацията, която ще ти дадат там, ще те разочарова.
Това дали може да се провери състоянието на отделните компоненти, разбира се, че може. Това е специалността, която изграждаме, така че общо взето би трябвало да не ни затруднява такива базови неща. Това са едни от точките, които всъщност чекваме. Така. Така, Хакан казва, какво мислиш за електрическите автомобили? Ако трябваше да си купиш такъв автомобил, към коя марка би се насочил? Какво мисля? Мисля, че са иновацията, мисля, че са нещо, което след не толкова голям период от време ще е доста масово и доста хора ще го желаят. Ако трябва да си купувам такъв модел, това, което би било според моите потребности в момента е Volkswagen Up. Това бих си купил към този момент. Супер, супер иновативно е и е много удобно за работата, за която е създадено. Така че това, което бих инвестирал е Up. Така. Добре. Да не съм пропуснал нещо. Така. Привет. Не мога да ти произнеса правилно името. Здравей, Крис. Привет. Радвам се, че се виждаме тук. И това е момента за приключване, тъй като пак удължихме доста нещата. Радвам се, че и в този 13-ти епизод бяхме заедно. Радвам се, че дадохме супер много стойност на хората, които ще гледат епизода след това. Този епизод стига между 7 и 15-16 хиляди човека след като приключи. Така че, общо взето, супер много се радвам, че бяхме заедно. Супер много се радвам, че разискахме някакви казуси. 13-ти епизод, както се базиках в началото, фаталния епизод. Радвам се, че дадохме отново супер нова стойност. Това, което припомням е викайте, канете ваши приятели, които имат някаква нужда да зададат въпроси или пък им е интересно, тяхно хоби са автомобилите от два групата или пък хора, които се занимават с ремонт на автомобили. И не забравяйте, ако все още не сте си взели билета за събитието, само сега е вашата възможност. Цъкнете линка по-горе. Дори не знам докато говориме дали все още има места, но преди да започна лайфа имаше 5 билета. Така че в сряда, помежду другото, се дигат цените. Имате точно един ден. Един ден, в който да вземете своя билет с 50% или близо 50% отстъпка. След това единичния билет става на цената на двойния билет в момента. Миналото събитие имаше хора, които идваха на место и си купуваха от скъпите билети. Така че бъди по-умен, заяви своя билет още сега. Благодаря за вниманието и интереса, приятели. Пожелавам приятна, усмихната понеделник вечер, хубава седмица и до следващия понеделник, в който ще се видим с епизод 14. Благодаря, че бяхме заедно. Хубава и усмихната вечер.